За уважаемите зрители на магазин Чист дом и на марката Санитек, сега ще станете свидетели как се почиства по перфектният начин една естествена кожа на един автомобилен салон. Така, опръскам с препарат, искам да видите кой е препарата на Санитек, виждате го, S4, и след което, разбира се, фокусирам кожата с въртеливи движения. Нанасят и препарата с микрофибърна кърпа. Хубавото на този препарат е, че едновременно и почиства, и възстановява еластичността на кожата, и възвръща нейната мекота. Така, искам да видите резултата, т.е. какво получихме. Едновременно и почистване, и разбира се, подхранване. Сега, аз ще сложа още малко от ето го препарата S4. Санитек, Италхимика, Италия, продава се в магазин Чист дом, град Перник, квартал Исток на кооперативният пазар. Това е правилният начин. Нанасите на микрофибърната кърпа и започвате с въртеливи движения в различни посоки да почистите и подхраните кожата на вашия автомобилен салон. Така, ето. Така, все още продължаваме да имаме и замърсяване. Затова още веднъж, уважаеми зрители, пред вас съвсем малко Санитек, показвам S4 за почистване на естествена кожа. Почиствам и подхранвам едновременно. Последно, ето, и искам да ви кажа, че имаме в случая перфектната мекота на тази кожена седалка, постигната с препарата S4 на Санитек Италхимика, който се продава в град Перник, квартал Исток, на кооперативният пазар. Уважаеми зрители, приключихме процесът на почистването на тази седалка от естествена кожа с препаратът S4 на Санитек Италхимика Италия. И сега, ето, вижте. Чувате ли този красив, бих казал, невероятен звук, който гарантирано показва, че еластичността на кожата е възстановена с най-добрия препарат на Санитек S4, който се продава само в магазин Чист дом, град Перник, квартал Исток на кооперативният пазар. Най-добрият препарат, заповядайте в нашият магазин.